коя световно известна личност също стана. 2 дена да вземеш, за да известна личност в последните години е заснехил. Моля, е редно да 2018, 19, 20. Спомните ми преди 4-5 години. Арестите на Бойко Борисов, на Севделина Арнодова и на Владислав Горанов. Междувременно във Фейсбук страницата на Продължаваме промяната изтече запис, от който става ясно, че симпатизант на Кирил Петков му казва, че не трябва да се смущава от нищо, защото, цитирам, всичко е договорено. Малко по-късно Кирил Петков отрече да се е договарял за каквото и да било с когото и да е. Ето и подробностите. На влизане в прокуратурата Кирил Петков беше посрещнат с ръкопляскания от съпартийци и симпатизанти. Всичко това се предава на живо във Фейсбук страница. Дил е на полицейски служители без те да имат правомощие да извършват действия по разследването в разрез с закона. Според наблюдаващия прокурор Бойко Рашков, като министър по това време е мълчал и не е нарушил закона по никакъв начин. Накрая Ангел Кънев каза още, че ще приключи своята работа по това разследване в периода между 20 и 28 януари. След това ще стане ясно дали случаят ще влезе в съда или не. Това е за сега от тук. Кана Рачева, благодаря. На този фон разговорите за правителство продължават, но продължават и